Здравейте, аз съм Благой, това е Божидар и ние ще заснемем нашия клип и Бър. Благой vs Божидар, нали така, Боби? Да. Точно така. Ето ти телефона и сега ще почнем. Ето. Ето вижте, дори той сега ще я включи. Ето, Сега почваме. Пръв кой ще дай? Първи ще е Боби. Нека да си По ти. 3 опита. Аз ли да съм? Дай ти. Добре, Първо, нека Благой, да дами и съм аз. господа. По 3 опита. Вижте тази риба, колко е грозна. Риба, това е поп-звезда. Риба. Опа, забравих да натисна. Имаме по 3 опита, за всеки случай да направя повече, да не се предам толкова лесно. Опа! Това беше нарочно. Нека да направим третия път. Знаем, ти ме победи. Ти ме победи. Да, знам, че те победих. Този клип ще е доста кратък, най-вероятно. Опа, 7. Заповядай, Боби. Неговият хайскор е 7. Тук бе. Нека да почваме. Боже почва. Още не е умрял, умря. Имаме още 2 пъти. Мислех за момент, че е доста добър и ще ме мине. Може да държиш 2 ръце трети опит, за да може да ти е точно и да успееш. Давай, трябва да мине само 7. 3. Победителят! А вижте другият ми рекорд. 165. Знам, че има и други по-добри от мене, но все пак за няколко игри не е толкова зле. Все пак си качих миналата седмица. Не съм играл толкова много, но все пак е добре. И това е от нас. Довиждане!